се интересува от това по-жълтото, по-сензацията. Сколасваме, некой дойде и спере некой лев и ние вземете им купиме некой екип. Нали разбираш? Да. От перачите дойдат. И всичкото това нещо е само за това, защото обичаме спорта, обичаме децата, искаме по някакъв начин. Аз много пъти съм го казвал. Аз лично си имам свой мотив за всичкото това нещо, но смятам, че и другите мои колеги, които го правят не да ходят децата по улицата да им режат ушите. Аз нямам нищо против компютрите, но като гледам всеко второ, трето дете вече на 6 години е с очила, ходят като снайперисти по улиците от тия компютри, деца вика. Колкото повече деца спортуват, толкова по-здрава ще бъде нацията, нашето следващото поколение. Моите внуци, вашите деца, деца вика. Но явно, че трябва да има една по-сериозна политика. Какво имам, какво мисля аз? Аз съм сигурен, че нито аз, нито Вангелов, нито другите колеги искат държавата да им даде пари. Ако иска държавата, може целево с фирми, те да си изберат да нема батко, братко или тем подобни, да се направят седалки, да се направи осветление на стадионите, да се направят терени, на които да спортуват децата. Има толкова много празни места, деца вика, Перник като минеш е сумати ливади и баири има, дето може да се изградат тия неща. Просто държавата да отпусне, държавата да изгради всичкото това нещо. Нито Никифор си го вземе да си го занесе вкъщи, нито аз. Те ще останат за следващите поколения. Ето, вчера имах разговор с главния архитект на София, господин Петър Диков. Значи, той има прекрасна идея. Тук, дето вика, поляните на Божурище, дето са военните терени, да се направи един голям стадион, така както е примерно в Мюнхен, извън София. Защо на този стадион да не играят и четирите софийски отбори? Те ли го продадоха на него? Там някакви дела се водят, значи, за тези той места. Той има там места колкото искаш. Има 2500 декара. До него минава електричката за банки. Ама остави електричката. Пъта Тодор Александров ще граничи с тези места. Магистралата от Гърция през Перник. И тя стига до там. Магистралата от Белград стига до там. Та Никифор за 15 минути ще е на тия терени. За какво да си трошат краката, деца вика, по баирите нагоре. Важното е да се направи нещо, което държавата като го направи, като направи терени, като направи хотел, може и националите да спат там, и отбори, които да идват и да се подготвят, и едно 10-15 терена, така както е навсякъде по света, но навсякъде във всяка една държава, общината, държавата инвестира във всичкото това нещо. Не такива дали като мен и като него и после да им викат, че са перачи на пари. Аз не искам никой паметник да прави на никого. Всеки по своя воля го е направил това нещо, ма да те наричат мошеник и измамник, като, както каза Батков сутринта, мафиоти и тем подобни неща. Това ли? Кое е мафиотското? Че искаш по някакъв начин да направиш нещо, да оставиш тези деца да спортуват и да има някаква грижа за поколението, което е напред. Аз пак ти казвам, аз пак разчитам, че все пак сега в това правителство нещо ще се случи. И дай Боже това да бъде за добро на българския спорт. Не само за футбола, и за другите спортове. Но футбола е като барометър в държавата. Вие казвате, нямаме силен клубен футбол, затова нямаме силен национален отбор. Ето, Сърбия какъв силен клубен футбол има? Сърбите бият наред, кой фанат като топан, и нас ни се отбиха, като отидохме в Белград. Гърците какъв силен футбол имат? Ами тия Босна и Херцеговина, гледахте ли ги вчера? Гледах, две гради, три гради. А, извинявай, ако ни фанат нас, знаеш какво ще ни направят? Шопка Словения, която ние... Значи, вижте, това е един страхотен проблем, който сега сме 2009-та, края на 2010-та, ако нищо не направи, не помогне държавата и от някъде не се намерят пари, по всяка вероятност националния отбор ще играе я в Белград, я в Букурещ, я в Атина.
Валю е много прав. Аз от много време пледирам, че А група трябва да бъде не повече от 10-12 отбора. Не за нещо друго, а защото съм сигурен, че тези отбори, които ще играят, които ще попаднат сред 12-те, дали ще бъдат 3 мача помежду си или 4, зависи как позволява програмата, а до някъде може би и сезона да се обърне, да не е пролет-есен, а да бъде... Да не е есен пролет. Да. Да е пролетесен, руския вариант. Руския вариант. Той не е само руски. И скандинавския вариант. Той не е само руски. Ето се вика, защото виждате, че е сега от ноември месец, от декември месец ще започнем месец март. 3 месеца и нещо, ето се вика, загуба на време, харчене на страшно много пари от клубовете и нищо насреща. А Валю е прав. Значи, стадионите ни по принцип не отговарят на изискванията на УЕФА. Всеки един отбор трябва, всеки един клуб, минимум 2-3 милиона да инвестира, за да стигнем до нещо приблизително, за да ни разрешат. Да не говорим, че УЕФА иска 75% от стадионите да бъдат закрити, осветлението да не бъде на 4 корпуса, както е сега, ами да бъде по козирките. Изобщо изискванията си стават както във всичките бели държави. И така ще се случи. За съжаление, може би, когато опре яйцето до еди къде си, тогава ние ще се сетим и форс-мажорно ще тръгваме да решаваме проблемите. Не знам, може би единствено Митко Събев, Черноморец, но пак не съм 100% сигурен. Там може най-лесно да покрие двата сектора зад вратите. И да направим маломерен. Така и аз съм си мислил този така малко. Вчера, като ви казвам за главния архитект, той беше с едни хора, които се занимават американци точно с такова покритие, с козирки, за стадионите по този повод. А предлага технология, ноу-хау. Той не предлага, те предлагат и се обръщат към него, защото рано или късно, все пак архитектите могат да разрешат това нещо, дали да се случи или да не се случи, но те не го подаряват. Те го предлагат срещу пари. Затова просто държавата трябва час по-скоро да направи нещо, минимално да направи, но да направи. Ето за какво ви казвам за тези терени при Божурище. Кмета, спортен човек, волейболист, готов изцяло да помага. Ми, че футболистите от миньор за 15 минути ще бъдат по новата магия.